Чудесно! И си продължава поредното натрупване в стейкинг. Както се вижда, в момента вече е статуса none. Т.е. в момента трябва да излезе съобщение, че ни се начислява. Хващаме го точно самия процес на начисление. Защо искаме да го покажем това нещо? Защото по принцип много хора питат кога трябва да се прави, как да се прави. Ние първоначално всеки съветваме да го прави веднъж седмично, защото е по-удобно и спокойно за самия човек. Иначе, вече когато човек си свикне, може да си го прави това и всеки ден, ако иска. Но за целта, примерно, както ние и много други, така изчакаме, не си ти, което чакаме. За целта обаче ние си използваме аларма, за да може да си ни е точно във времето и така вече да не се губи време. Тоест, иначе днес ще загубиш 1 час закъснение, утре 1 час закъснение и не става. Другото, което е, когато веднъж направиш един стейкинг за деня, другите ги оставаш за следващия ден. Защото, как да ти кажа, ето го, 7,49 начислиха. И сега тук горе е 85. Я да видим сега какво ще ни изкара. И вече са 93. Това трябва да се прави веднъж на ден, защото, както виждате, ето сега тук е 23,58 вече дава. 20. Започва винаги след всяко начисление или всяка реинвестиция да текат на ново 24 часа. И ако примерно през деня имате няколко начисления, няма да ви е окей да ги получавате веднага. Иначе да, както виждате, доходи се текат постоянно. Наистина. Че да видим, това са, от локациите. Но това са други теми. Така, я да видим сега стейкинг. Въвеждаме. Тук за 3-4 дена натрупахме 93 аксиома. Естествено, максимума въвеждаме. Супер. И ето тук вече 23,59. И точно по този начин, постоянно, тихо се натрупва. И това е най-добрият начин, който можем да предложим всеки да прави. Иначе, това, между другото, това е само от към момента, нали, стейкинга може да си го прави абсолютно всеки от безплатната локация. Тоест, ако искаш и ти безплатно да печелиш аксиони, които са реални монети, които реално си ги има на борса, обърни се към човека, който ти е дал това видео и му кажи да ти изпрати линк за регистрация и да ти помогне да се регистрираш и да си активираш подарък. Кажи му също да те добави в групите, които са за българи, защото иначе няма да ти се получи. И оттам вече следи какво е в групите, гледай видеята, които са в този канал. Има доста посветени на Hunter Network и печели. Трябва ти максимум 3 стъпки, за да можеш да печелиш добре. Първа стъпка. Всеки ден си получавай пасивния доход. Това тук залагането, където е. Втора стъпка. Стейквай си дохода. Минимума е 0,1 аксион. В началото може да ти потрябва малко повече време, но после вече с натрупването се задвижва процеса на сложната лихва и тогава нещата стават по-хубави. Трета стъпка. Всичко това е безплатно. Сподели го с всичките си приятели. Дай им твой реферален линк. Помогни им те да си активират юзернейма, т.е. да си направят там юзернейм, както на тебе ти е показано, да си активират подаръка и да си получават всеки ден пасивен доход и вкарай ги в българските групи и така. Всичко просто. Ако по някакъв случайен начин си попаднал на това видео, въпреки че случайни начини няма, т.е. случайности няма. Просто под това видео има
коментари, има и обяснения. Най-вече, ако искаш погледни в коментарите, в най-стария коментар имаш Телеграм групата на български, която е за информация, инфогрупата, влез си в нея. Отделно, ако искаш веднага да се регистрираш, няма проблеми. Има линк за регистрация и отделно има и юзернейм, който започва с кльомба отпред. Кльомба MM for Light Channel. Може да си го видиш там. Можеш да пишеш директно на лично съобщение, за да може да ти се помогне. От това повече, като за безплатно, не знам на къде. Така че, чао от нас, ще се видим скоро.